Добро утро и от мен. Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен Дони Василева. Какво ще ви покажа днес? Днес ще ви покажа нещо, което сигурно сте чували, виждали. Напоследък много-много се говори за авокадото и за ползите от авокадото за кожата и за косата ни. Забележете, и за двете неща ще работим днес. И аз ще ви покажа едно нещо, което много обичам да правя. Какво е то? Да си мажа с абсолютно същата маска, която сега ще забъркаме, и косата, и лицето. Има няколко такива маски. Аз някои от тях съм ги показвала в моите канали. Всички останали ще ви ги покажа тук и на вас след време. Защо го правя? Ами защото, когато казвам, мили момичета, отделяйте повече време за себе си, това означава точно това. Вместо да си казвате, сега ще си отделя в събота или в неделя само един час за себе си, направете го малко повече, увеличете времето, по този начин ще можете да имате един час да стоите с маската на косата, след това да си добавите и маската на лицето и да се отдадете на едно приятно занимание през това време. Например, да си прочетете нещо, което сте отлагали и не намирате време. Каквото и да изберете да правите, или просто да си затворите очите и да си медитирате, да си мислите за нещо хубаво, чудесно, но пък накрая ще имате хубава коса и добре подхранена кожа на лицето. Сега ще ви покажа и как се прави днешната маска. Повтарям, тя е и за косата, и за лицето едновременно. И, мили момчета, за вас също така става, защото и вие се грижите за косите си. Тя ще ви се отрази много добре. Освен всичко останало, в нея се слага едно цяло авокадо и един цял банан, което автоматично означава, вие всички може добре да прецените, и без да ви казвам, че тя ще бъде доста като количество. Така че, ако имате дъщерички, нали, в подходяща възраст за мазане, можете да я направите заедно, ще ви стигне за две. Разбира се, ако нямате коса до кръста, нали. Така, започвам да ви я приготвям, докато си обяснявам още неща за тези любими маски. Ще ви трябва средство, с което да пасирате, да я смачкате. Кой с каквото разполага? Въобще не е задължително да имате такъв хубав блендер, какъвто аз имам тук сега и разполагам. Вкъщи аз я правя с пасатор, например, понякога, защото ако сложим всичките компоненти, сега ще видите, че просто трябва да бъде направена на пюре. Няма никакво значение по какъв начин ще го направим. Тези, които дори пасатор нямат, защото полагам, че има и такива, можете просто да го смачкате с вилица, ето банана. След това да смачкате отново с вилица на пюре и авокадото и да ги смесите. Аз започвам да ги поставям в блендера, защото след това съвсем лесничко ще се случи пасирането. Защо авокадо? Казах ви, че напоследък е модерно да се все повече статии срещам и все повече хора говорят за това, че си правят маски, правят разни трикове такива, използват за освежаване на косата, на ръцете, на лицето с авокадо. Ами авокадото, знаете всички, че се смята от така наречените суперхрани. Той има толкова много витамини и минерали в него, че просто е трудно да ги изброим тук. Затова прочетете повече за това какво съдържа авокадото, за да се убедите, че то е много полезно. Още нещо важно, тези специално двете неща, говоря за авокадото и банана, трябва да бъдат много добре озрели. Защото ако не е добре озряло, то няма да има същия ефект, какъвто. Ето, вижте какво хубаво е нашето авокадо. Така, сега. Аз се поизцапах, ще се поизцапате и вие, разбира се, но това е най-малкото, защото след това, нали, знаеме колко много ще се изцапаме косата. Добавяме една лъжица мед, какъвто разполагате. Винаги казвам, няма нищо специфично. Има маски, при които, да речем, трябва да е малко по-течен меда, аз тогава го казвам. И един жълтък ще сложиме. И това е всичко, което ни трябва за днешната маска. Сега ще я пасирам, за да видите
отгоре на всичко, колко красива, красива консистенция се получава с един фантастичен, хубав цвят. Сега няма да ме чувате със сигурност, като пасирам, но пък ще видите. Ето това е, което се получава. Това е нашата маска. Вижте какъв уникален цвят има. Разбира се, колкото повече разбивате, толкова по-хубава ще стане и по-гладка. Тя е изключително приятна и за нанасене, защото сами виждате каква е консистенцията. Достатъчно гъста и достатъчно гладка. Разбивайте толкова, колкото, пак казвам, за да ви се получи на вас абсолютно идеално гладка консистенция. Започвате да мажете в началото на корена, след това разнасяте по цялата дължина на косата, слагате шапка за баня, след това кърпа, стоите на топло, затопляте. Какво правя аз? Оставам половин час с маската на косата, след което намазвам отново лицето, шията и декултето. Повтарям, казах ви и миналия път, няма да се изморя да повтарям. Мажем винаги лицето, шията и декултето. Разбира се, много добре почистени преди това. Оставяме така с изцяло намазани още 20 минути, след което вземаме душ и се радваме на една чудесна, мека копринена, хубава коса, подхранена и на една чудесно подхранена кожа. Правете я по двама, защото ето виждате, дори има още в блендера от маската с дъщеря, с син, с съпруга. Спокойно може да го намажете и него. И аз ви уверявам, че той няма да ви се разсърди. Напротив, ще си хареса косата и ще ви бъде благодарен. Това е днешната маска, която е цялостна грижа. Аз я наричам витаминозна бомба за коса и лице. Това е от мен. Останете, бъдете здрави, бъдете красиви и останете с Healthy Weekend. Приготвяме витаминозна бомба. Необходимите продукти са: едно авокадо, един добре озрял банан, една чайна лъжица мед, един жълтък.